Вече до обяд ще има слънце в страната, но около и след обяд облачността ще се увеличи. Днес на много места в страната ще има краткотрайни валежи и гръмотевици. Ще духа слаб югозападен вятър, след обед вятърът ще бъде доумерен от запад. Максимални температури днес между 23 и 28 градуса. В София температурата след обед ще бъде около 23 градуса. И в планините до обяд ще преобладава слънчево време, след обед ще вали, като там вече очакваме по-интензивни валежи и бури. В района на Централен Балкан и Родопите ще има и условия за градушки. Вятърът в планината ще бъде умерен от югозапад, по високите и открити части ще духа силен западен вятър. На 1200 метра височина температурата ще бъде около 16-17 градуса, на 2000 метра около 11. В петък и през почивните дни ще има и слънце, и краткотрайни следобедни валежи. Ще вали главно в планинските райони и в Североизточна България. Ще бъде по-топло през тези дни. Температурите в страната ще бъдат около 30 градуса. В някои населени места очакваме и над 30 градуса. И в началото на следващата седмица ще бъде доста топло, но отново ще има следобедни валежи. Ще вали главно в Западна и Централна България. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава.